Втори ден от Атина, Гърция. Елате с мен. Днес бях планирала да се разходя из по-туристическата част на града. Първо минах през площад Монастираки с красиви гледки към Акропола, разходих се по малките улички, пълни с магазини и гръцка атмосфера, докато не намерих ресторанта, който си бях запазила, че искам да посетя. В Google името е Герус Тол Мория, много се извинявам за произношението ми. Ресторантът е на много централно място, но го бях избрала него, защото има традиционни гръцки танци и музика. Освен това мога да кажа, че храната беше уникално вкусна, а баклавата беше точно както я правим вкъщи. За главното ядене, десерта, кафе и вода платих около 25 евро. Видях и малко танци, определено се раздаваха и даже поканиха гостите на заведението да се присъединят. Седнала съм сама в един гръцки ресторант в Атина. Да ви кажа, няма нищо страшно в това да седите сами. Записвам се сама на телефона, изобщо не ми пука. Имаше танци до сега, свирят, пеят. Аз се наслаждавам сама на маса, на спокойствие, на гръцката атмосфера. Хора, наслаждавайте се на пътуванията си, независимо дали сте сами или не. Най-страхотното нещо е, когато може да останете сами с своята собствена компания и въпреки това да успеете да се насладите. След вечеря имах запазени билети за гръцки театър, който запазих от сайта Get Your Guide. Театърът беше на английски, билетът беше 25 евро, а мястото се казваше Medea and Other Friends. Мястото е доста малко, но със страхотна гледка към Акропола и Атина, докато се наслаждавате на представлението. Актьорите наистина се стараеха и раздаваха на макс. Силно ви го препоръчвам, ако се интересувате от гръцка митология. Накрая се разходих отново по малките улички на квартала и се отправих вкъщи. Очаквайте част 2.